Във времето доста намалих употребата на различни парфюми, различни видове козметика, различни видове дори дрехи. Може да ме видите с костюм, ако съм ходил някъде на бизнес среща. Може да ме срещнете с необикновено вълнено палто или вълнена буза. Тогава, когато в ежедневието си просто излизам за да свърша работа, това намаля и решенията, времето за решения, които вземам. Наскоро премествах своето жилище и установих, че имам 12 буса с мебели и багаж, тъй като живея на цял етаж от кооперация и се преместих на друг етаж от кооперация. 12 буса с багаж. Не знам дали знаете, че майка Тереза, когато е починала, е имала една малка бяла чантичка, в която са били всичките й вещи. Когато е починал Махатма Ганди, е имал 9 вещи, сред които са били чашата, чинията, така 9 неща. Средностатистическия, за европейците не съм сигурен бройката, но средностатистическото американско семейство с 2 деца има над 50 хиляди, като сметнем гаража и всички останали вещи, над 50 хиляди неща в тях. Като преброим лъжички, вилички, чашки и така нататък. Хората са големи вещомани в днешно време. Аз съм един от тях. Факта, че хора с 2 камери, 2 телефона, 2 лаптопа, имам 2 коли и така нататък, го доказва, че малко или много всички сме повлияни от този съвременен маркетинг, купувайки си още един парфюм, още един часовник, още една буза, още едни обувки. Вие така ли сте? Напишете това в коментарите. И в тази връзка искам да ви кажа, че вещите, колкото по-малко вещи има човек, толкова по-лесно управлява живота си. Колкото по-практичен е, толкова по-добре се чувства. И в тази връзка при последното преместване подарих по-голямата част от книгите, които съм прочел на приятелите, които помогнаха да се преместя. Имах 2 принтера, подарих единия, подарих разни слушалки, подарих дрехи, подарих много неща на хората, които ми помогнаха. Разбира се, неща, които те са искали. И ми стана едно приятно, че всъщност освобождавам живота си. Освобождавам място, за да продължа живота си без тези ненужни вещи. И всъщност във времето човек разбира колко е ненужно всичкото това. Особено суетата, която някои хора притежават, да гледат по цял ден как изглеждат, да си правят нов грим. За жените говоря, за мъжете с прическите, с брадите, с оформянето, с тренировките, да изглеждат все по-мускулисти, все по-обемни, да издадат още 2 кюфтета, да спят още 2 часа след обед, за да могат да растат повече и повече. Това са едни неща, които, когато човек има истинска цел в живота си, някак се му остават на заден план. На заден план остават плочките, на заден план остава това дали си с скъп костюм и скъп часовник или си просто с вълнена тениска и с обикновени боси обувки. На заден план остават нещата, които ни носят кой знае какво удоволствие. Не знам колко добре се чувствате, когато отделите 2 часа да изглеждате перфектно. Човек може да изглежда добре и без да стои 2 часа пред огледалото. Аз дори нямам навика да се поглеждам пред огледалото, освен когато се бръсна или да се вдигам косата, защото във времето установих, че кожата ми има естествен механизъм, чрез който се увлажнява сама, нямам нужда от кремови, кожата ми има естествен механизъм да се справя с по-голямата част от нещата и затова не се мажа с нищо. Също така е добре човек да не си ми косата ежедневно, с различни препарати. Не е много хубаво да се пръскаме с парфюм, защото парфюма пречи на нервната система. И така във времето доста намалих употребата на различни парфюми, различни видове козметика, различни видове дори дрехи. Може да ме видите с костюм, ако съм ходил някъде на бизнес среща и не с него изисква официално етикета. Може да ме срещнете с необикновено вълнено палто или вълнена буза. Тогава, когато в ежедневието си просто излизам за да свърша работа, това намаля и решенията, времето за решения, които вземам, намаля и непродуктивната част от деня, т.е. ми повишава ефективността. Защото колкото по-малко вещи имам, колкото по-малко, да кажем, давам пример с телефоните, ако аз вместо с 2 телефона ходя с един, трябва да зареждам едно устройство по-малко. Ако вместо с 2 лаптопа ходя с един, зареждам едно устройство по-малко. Съответно се грижа за едно устройство по-малко, нося едно устройство по-малко, плащам едно устройство по-малко. Тоест няма негативи. Хубаво е човек да си изчисти живота. И това, което аз осъзнах, премествайки се, е, че имам изключително много ненужни вещи. Сега ще направя средния експеримент, който преди време съм прилагал и сработи доста успешно. Ще залепя по една червена, кръгла бележчица. Такива етикетчета те продават навсякъде. Представете си ги като тези етикетчета за цените. Може даже и такива да използвате.
където пишаха едно време цените, магазините. И ще залепя такива червени етикетчета на всичките неща в килера, всички неща в стаята си. И след 6 месеца ще продам, подаря или изхвърля абсолютно всяка вещ, която все още има етикетче. Всяка вещ, която я ползвам, просто ще махна етикетчето от нея и така ще знам, че съм я ползвал. Съответно всички вещи, които имат етикетчета, след 6 месеца ще бъдат премахнати от къщи. По този начин ще се освободя от ненужния шум, от ненужните неща, за да мога да функционирам по-правилно и по-добре. Вие какво мислите по този въпрос? Напишете го в описанието на това видео. Можете да ме подкрепите, като ударите един палец нагоре, ударите към банката. Ако искате да научите повече за бизнеса, можете да гледате видеото за финансова грамотност от подкаст канала ето тук горе. Благодаря ви!